Казвам се Блага Благоева и съм главен асистент в Института по оптически материали и технологии към Българската академия на науките. С научни изследвания се занимавам от края на 2014 година, когато постъпих на работа в лаборатория холография тук в този институт. Интересът ми към науката възникна в детството ми, като моите родители бяха тези, които ме насочиха към физиката. А това да се занимавам с научни изследвания и да бъда учен, дължа на моите ръководители професор Илиян Неделчев и професор Димана Назарова, по чието ръководство изготвих и своята дисертация. Въпросът дали е трудно да бъдеш жена учен е комплексен. Според мен най-голямо значение има самият човек, това дали професията на учен пасва на темперамента му и дали самият той притежава качествата и способностите да се занимава с това. Работните ми дни се различават едни от други, защото и задачите, които трябва да изпълнявам, са от различно естество. Това е една от причините, това с което се занимавам, да ми бъде интересно и честно казано нямам проблем да работя в почивни дни. Стига, разбира се, това да не повлиява личното ми време с семейството. Когато научих, че печеля отличието за жените в науката, разбира се, много се зарадвах, защото това е голямо признание за моя труд и за проекта, който представям. Първият човек, на който съобщих новината, беше професор Димана Назарова. Проектът, който представям, е в областта на оптичните технологии. Неговата тема е фотоиндуцирана анизотропия в тънки слоеве от азобагрилов полимерна матрица за приложение като изцяло оптични превключватели. Оптичните превключватели са важен компонент на съвременните комуникационни мрежи. Разработките, свързани с тях, са особено актуални, защото този тип устройства позволяват обменът на информация да се извършва с по-висока скорост и в същото време с по-висока ефективност и надежност. На всички малки дами, които имат интерес към науката, бих дала съвет смело да поемат по този път, да бъдат търпеливи, да бъдат упорити и им пожелавам да си намерят добри учители, които да ги насочват и да ги подкрепят. Светът винаги е имал нужда от наука и от добри учени. И както е показала историята досега, стига да ни се даде възможност, ние жените също можем успешно да допринесем за научния прогрес. Вярвам, че светът има нужда от наука, а науката от жени.